Автосалон Пеци представя на вашето внимание BMW X1. Автомобилът е внос от Северна Италия, Como. Перфектно техническо състояние. 135 кВт, 184 конски сили, двойка дизел. X-Drive, фейслифт. Има направени снимки през закупване на автомобила, които могат да ви бъдат предоставени. Също така технически прегледи. Автомобилът е в топ състояние. Ксенонови фарове. 2000 кубика мотор с сменени вериги. По него няма никакви интервенции, нищо не е правено. Дневни светлини, ксенонови фарове с нови летни дискове, които са съвсем нови, сменени са в Италия, чисто нови дискове и спирачки. Виждат са X-Drive 4x4, т.е. ето и задните гуми ще ги снимаме. Има тонирани стъкла. По автомобила няма никакви следи от градушка или наранявания дръскотини. Едно видео на салона. Салонът като е с плат, като нов. Никакви забележки, никакви протърквания, никакви наранявания. Много добро състояние. Волана също. Старт-стоп бутон. В момента автомобилът е на 221 000 км. Има Bluetooth, система за телефон, навигация, 6-степенна скоростна кутия, изводи за флашки. По автомобила всички агрегати работят безупречно. Има и сервизни книжки. Сменено е масло най-вероятно в кутията. Май месец 23 година е била на 199 000 км. И тук вече е упоменато всичко, какво е правилно по автомобила. Парктроник. Чудесна работа на мотора. Разпуха е пялна отзаре. По багажника няма наранени кори, всички кори са като нови. Сега ма фаща парктроник е тук пищи. Компресор, лепило, хубав акумулатор. Много приятен бял цвят, много хубава кола. Сега ще направим едно кратко видео. Автомобилът е с механични катализатори, без никаква разапка. В много добро състояние. Автокъща Пеци предлага възможност за купуване с гаранция. Ежеседмичен внос на автомобили от Европа. Всички автомобили са подбрани, прегледани и вече, както казах, предлагаме гаранция 6 месеца или 35 км. За гаранцията се доплаща 10% върху цената на автомобила. Работим и с лизинг през TBI, Unicredit, Париба и други лизингови компании. Автомобилът е чудесен и заслужава да се види. И да подчертая, когато автомобилът е закупен през банка Unicredit, TBI или пощенска банка, тъй да кажем, лизинга става в рамките на час след оглед на автомобила на место. И вие може да стъгнете от тук с желанието от вас автомобил. Единствено се изисква да имате добро ЦКР, трудов договор и най-важно, автомобилът е на ваше име през цялото време, никакви допълнителни такси. Ако лизингът приключи по-рано, няма наказателни лихви и дължите лихва само до момента, избягате всякакви такси от прехвърляния, съдействие при регистрация от наша страна, подсигурен транспорт, изключително гъвкави условия при лизинга. Автосалон Пеци 100% коректност от наша страна. За повече информация звънете на посочените телефони. Тук ще направите правилният избор при покупка на автомобил. Очакваме ви!